Здравейте, скъпи зрители на COD Health TV! Вие отново сте с семейно време с мен, мама Йокум. Днес ще си говорим за грижата за жената, за нейното здраве. Така че в първата част от това предаване при мен ще е моята любима Габи Петрова, която е главният експерт в нашата рубрика от аз до ние с Габи. Тя е доктор по психология, психолог, консултант по сексуални отношения, експерт по полово възпитание, сексолог, психолог и университетски лектор по психология на сексуалността към медицинския университет в Пловдив. Здравей, Габи! Как Здравей! Йоко, благодаря. Тук се чувствам винаги добре. Ами то, тук си е като дома си за теб. А, нека преди да започнем с темата, да кажем какво е определението за здрав човек. Да тръгнем от там, за да все пак се грижим за здравето на жената. Какво е да си здрав? Каквото и да кажем, няма да е достатъчно. Здравето обхваща толкова много неща. Като се започне от физическото състояние, от това да, как се чувстваме да. си мисля, да? че е просто физическата не, страна, Това искам Ако се каже... грижим изцяло за физическото състояние, това е, никога не е достатъчно, то обхваща голям комплекс. Това е от психологическа гледна точка, от социална гледна точка. Един огромен м събирателен термин, който обхваща абсолютно всичко. И затова ние за здравето не може да кажем, че ако правите или какво се, ще бъдете здрави в никакъв случай. Много е комплексно и в различен етап от развитието на човек това нещо се развива по различен начин. В началото детето започва да изгражда определени навици, което също е част от здравословния начин на живот, след което започва да общува, да има социално общуване, започва да се развиват емоциите, започва да се развиват когнитивните процеси. И в различните етапи, то е много а, индивид, хем е индивидуално, хеме е много последователно, се грижим за нашето здраве. Здравето включва, освен възможността ни да. Се грижим, ние да имаме и информираността за това по какъв начин можем сами да се грижим за себе си. Така че здравето обхваща много неща. Това е и физическо, и психическо, и ментално, и социално, защото социалният фактор, който включва именно общуването, той също е много важен. Ето ние и във втората част на предаването. В първата си говорихме за психологическата част на нещата. Сега с моя втори гост ще си говорим за външната красота и грижа. При мен е доктор Мария Тончева, която е дерматолог, магистър по естетична медицина от университета в Ница, международен лектор и тренер по. Мини-инвазивни процедури, лектора на световни конгреси, автор на статии в международни научни списания, обучаващ лекар в няколко академии в Великобритания, включително и в Лондонската клиника за пластична и естетична хирургия на Харли Стрийт. Обучава лекари и в България пълноправен член на Американската академия по естетична и анти-ейдж медицина, Световната мултидисциплинарна анти-ейдж асоциация, Европейския колеж по естетична медицина и на Българското дерматологично дружество. Здравейте, доктор Тончева! Страшно много титли и призвания. Трудно се чете това, но това сте абсолютно вие от всякъде. Ако нашите зрители не знаят за вас. Време е да разберат, защото вие сте топ експерт в областта на реге... регенеративната медицина. Занимавате се с филари, мезотерапии, пилинг, ботокс, PRP, вампирски лифтинг, конци и какво ли не. Дори имате и награда за за а, иновация през 2020 година, за патентования ваш личен метод за ускорена автоложна тъканна регенерация. Съжалявам, че е толкова дълго То просто... и толкова сложно, но това е медицина. Ами, медицина е да. и вие разбирате от всички тези сложни неща. Да. Сега ще ги упростим за Точно. нашите зрителки, да. като започнем от какво е регенеративна медицина.